Картите Таро имат уникалното свойство да отключват съзнанието на гадателя. По този начин той вижда информация, която е недостъпна за обикновения човек. Светената Маргарита е една уникална духовна личност, която чрез определени техники за самопознание и самохипноза успява да достигне до така нареченото алфа ниво и по този начин намира търсените отговори на въпросите на хората, които се допитват до нея. Невероятно е как един съвсем непознат за мен човек и човек, който не бе познава, успя да проникне в душата и в сърцето ми и да види бъдещето ми, да ми помогне да реша мои проблеми и да ми даде съвети за неща, които ме вълнуват. Просветената Маргарита лично на мен ми отговори на въпроси, свързани с работата ми, позна предстоящо съкращение и когато това не беше известно нито на мен, нито на никой от колегите. Просветената Маргарита позна също, че мъжът ми ще замине да работи в чужбина, което стана много изневиделица и всъщност тя беше първата, която ми подметна, че това е възможно. Аз изобщо не вярвах на такова развитие на нещата. Поръчвам ви да се допитате до Просветената Маргарита, която ще ви гледа на картите Таро.